Ето защо съвременната пропаганда за естетическо изграждане на мъжкото тяло е падението на съвременния мъж. Цялата пропаганда с този bulk season или сезон за покачване на маса е създадена с цел да забави съвременния мъж. Прикрито с тезата, че физическата подготовка и увеличаването на калориите ще донесат позитивен ефект за развитието на индивида. Пълни глупости. Може да не ти се вярва, но поне чуй тезата ми. Покачването на маса изисква покачване на приема на калории, а прекомерен или увеличен прием на калории е доказано, че забавя мозъчния процес, поради факта, че храносмилателната система се нуждае от кръв в процеса на разграждане на приетата храна, което лишава мозъка от нужното му усяване. Преситеното тяло е лениво тяло, което от своя страна е равно на ленив ум и затворено съзнание, лишавайки индивида от нужната му ментална острота в решенията и предприемането на действия. Това не значи да не се храните въобще, но бих препоръчал интервали от деня, в които да не ядете, за да оставите тялото си да развие това чувство на глад, което ни е така жизненно важно за развитието ни като индивиди. Само гладни ще потърси хиляди начини, за да утоли гладът си. Ситият е вече сит и ще премине в разхищение и преконсумация.